моя милост и господин Андон Тодоров от партия на Зелените. Помислих, че е моето дете и то така прави. Всички знаете повода за тази среща тази вечер, а той е да видим и чуем следващия президент на България, господин Ивайло Калфин. Заповядайте му. Също така тази вечер ще имаме възможност да чуем и видим най-успешният политик за новия век, господин Георги Първанов. Тук ще седнете. Председателя на партия на Зелените, човека с най-хубавото малко име, Владимир Николов. Заповядайте. И както беше обявено, надяваме се магистралите на Бойко Борисов да успеят да доведат Любодилов син на време. Очакваме го всеки момент и него, но ще започнем без него в момента. Първи, разбира се, има думата господин следващия президент Ивайло Калфин. Заповядайте. И едно уточнение. След това ще има блиц въпроси и отговори с два подвижни микрофона. Имаме въпроси и от Фейсбук. Надявам се и вие да бъдете активни, така че срещата да бъде максимално ползотворна. Заповядайте. Благодаря. Добър вечер на всички. Благодаря ви за времето, за интереса, за това, че имаме възможност да не разтуря тук за тази конструкция, няма да я пипам. Че имаме възможност днес заедно да поговорим по някои теми, които силно някои им се виждат далечни. Аз обаче си мисля, че те са важни. Това, което ми се ще много кратко да ви кажа, е свързано с това не как трябва да изглежда или как трябва да се казва следващия президент, а какво бих търсил аз и какво мисля, че трябва да прави държавния глава на България. Днес имахме по-рано срещи в региона, едно младо момче, млад мъж в една фабрика в Петрич. Говорихме си за различни неща, интересен разговор беше. По едно време той се обади и каза, вика, за какво още идвате тук да ни агитирате? За какво ни е тази институция на президента? Мен ми стана много тъжно. Защото тогава, когато институцията на държавния глава е невидима, когато тя изчезне, когато хората не знаят за какво им служи тази институция, ние вървим към този вид общество, в който вече никой на никого и на нищо не вярва. В което хората нямат увереност, че нещо зависи от тях. В което чакаме да се появи някой бащица или майчица или някой друг от някъде и да ни реши всички въпроси. Тези общества никога не са жизнени, не върват напред и не правят така, самия Любодилов с нова визия днес. Любодилов, ние бяхме посрещнати с нова аплодисменти, Боба Държе, и ти да почувстваш приветливостта на сградата, на залата тази вечер. Та е много тъжно тогава, когато не знаем за какво ни е държавния глава. И затова за мен той, че трябва да бъде много различен от сега, това, което господин Плевнелиев прави, казвам го с голямо уважение към президента. Господин Плевнелиев беше добър министър, вероятно успешен президент, но тук говорим за една строго определена длъжност. И това го казвам под строгия поглед на президента Първанов, който 10 години беше държавен глава на страната, единствения два пъти преизбиран, и който много добре знае какъв е смисъла на това държавния глава да разбира какви са проблемите на държавата и да впряга целият авторитет на институцията, за да се решават те. За мен държавният глава и президента на републиката не е някаква фигура, която седи някъде в големия кабинет, снима се с известни гости и чете новогодишни приветствия преди 12 часа на Нова година.
не това е най-важното в работата на държавния глава. Аз очаквам от моя държавен глава да направи други неща. Днес Сандански чества 104 години от освобождението си, от турско робство. Преди няколко дни турският президент в родния си град на откриването на учебната година в университета изнесе една реч, в която за пореден път извади от прахоляка претенциите за велика държава, за велика Турция. Говори за това, че 80 милиона турци в Турция трябва да се грижат за стотиците милиони в чужбина, извън страната. Говори за така наречения национален договор от 1920 година. След това започнаха тълкования във вестниците, че този национален договор предполагал референдуми на различни места и границите, такива каквито са днеска, не било задължително да останат така. Ще кажете някаква си реч в някаква си турска провинция. Само че на тази реч не е единствена. Преди няколко години турският външен министър тогава, после стана премиер господин Давутоглу, отпосна, обяви, че на Балканите имало мир само когато са били в рамките на Османската империя. И никога повече. Ние и това нещо го подминахме. Тогава в България почти никакъв шум не се вигна. Аз бях евродепутат, опитвах се нещо да приказвам, не се чу много. Освен в Европейския парламент, където се чу. Аз искам моя държавен глава да отговори на турския държавен глава. Тогава, когато ти казват, границите не са такива, каквито са, и ние може да помислиме, че те не били много справедливи, сигурно всеки на Балканите може да се сети за един период, в който границите са изглеждали по-различно и по-достойно за държавата. Но днес ти да поставиш на съмнение държавните граници е подклаждане на войни и подклаждане на конфликти. И аз искам българския президент да отговори на турския си колега. Аз искам българския министър-председател, като отиде в Турция, като първият европейски лидер след опита за преврат в Турция, да отиде не като премиер на България, а да отиде като премиер на България, който е представител на Европейския съюз. И да каже, без да сме ястребите със съседите. Уважаеми съседе, ти трябва така или иначе да обясниш за арестите, затворените медии, трябва да обясниш за отмяната на Конвенцията за правата на човека, трябва да обясниш за заплахите да връща смъртното наказание и да завземеш цялата власт. Ето това би трябвало да говори българският държавен глава или глава на правителството. Преди години наши съседи, Република Македония, Сърбия, тогава, когато имаха тема да поставят в Европейския съюз, идваха първо в България. И казваха, ние ще отидем в Брюксел да я поставим, но ние искаме вашата подкрепа, за да се случат нещата. Понеже сега много се говори, включително в тази кампания, тя е златна среда за всякакви фили, фоби, за последен път, за пореден път връщат безумното деление. Ние сега русофили ли сме или обичаме много Америка? Абсурдно нещо. Когато 2007 година България влезе в Европейския съюз, американският президент Джордж Буш, тогава колега на президента Първанов, до председателя на Европейската комисия казваха, вашия принос в Европа е добрите ви отношения с Русия и на Балканите. България само преди години беше уважавана страна, с която се съобразяваха, с която идваха да ни питат за мнението и да ни търсят подкрепата, за да се случи нещо. И ние го правихме не за да се правим на велики, а защото ние българите имаме интерес да живееме със съседите си задружно. В отношенията ни да няма натиски, да не ми говори някой съсед как ще сменя на границите или да чупи паметни плочи с чук на загинали български войници. А със съседите ни, ние търсиме икономика, образование, търговия, инфраструктура, енергетика, това, което събира региона заедно, което дава повече мир в него. И това е само години след войните в Югославия, в които бяха сблъскани етнически и религиозни общности. Видяхме какъв е резултат. Същите като войните в момента в Близкия изток.
целият този шлейф от Близки изток през Балканите, Северна Африка, се действа по един и същи начин. Търсят се конфликти, тези конфликти са междурелигиозни или междуетнически, тези конфликти в един момент стават горещи. Почват се все такива дребни подхвърления, като на турския президент. После дребните подхвърления стават по-сериозни, после се скарват двама души в кръчмата, после единия се сеща, че има пистолет или нещо друго и така нататък. И това нещо го виждаме с очите си около нас. И тук не става въпрос да се плашим и да си играем с страховете на хората. Напротив, това е принципната позиция на България да бъде авторитетна и то в региона, защото ние не можем да сме авторитетни в Южна Америка. Бяхме силни на Близкия изток, в Близкия изток с много контакти, докато един бивш премиер не се разходи по голландските възвишения, окупирани сирийска територия, окупирана тогава от Израел и сега, когато свършиха българските контакти в Близкия изток. Ето с едно такова дребно действие на един тогавашен министър-председател, сега конституционен съдия, ние всъщност загубихме позиции, градени десетилетия. Така че едното, което аз бих очаквал от държавния глава, е той да реагира адекватно. Той да ми носи достоинство, че аз съм българин и има институции, включително на държавния глава, които осъзнават, знаят мой интерес и могат да го отстояват. И това да си българин не е някъде да минаваш по-отстрани, че да не те виждат, а да имаш чувството за гордост и за достоинство. Не само от историята. Историята ни е прекрасна и културата ни е прекрасна. Но от съвремието ние трябва да търсим, да черпим поводи, да се чувстваме спокойно, достойно, че идваме, че сме родени, че идваме от България. Но това предполага и друга вътрешна политика. Ще кажете, товариш президента с много очаквания, той не може да се занимава с вътрешна политика. Да, знае, това е теза. Тази теза се развива от господин Плевнелиев сега. Той казва, аз нямам правомощия. Добре, ще ви дам един пример с една институция, надявам се да не ми се разсърди тази институция. Всички разбрахме, че има омбудсман, когато госпожа Майя Манолова беше избрана. Защото става активна, никакви функции. Но трябва да почна да се занимава с частни съдебни изпълнители, сметки за ток, сметки за парно, с дарението на храните от веригите и така нататък. И видяхме, че има институция, която е активна. Как един човек променя институцията? Преди нея двама души бяха омбудсмани, перфектни, авторитетни юристи. Но тя дава пример за активен човек. За човек, който се захваща с проблеми и не се успокоява, докато не се свърши. Ами президентът има много повече функции. Президентът е избран с... Господин Плевнелиев беше избран с над 1 700 000 гласа. Не е малко. 1 700 000 души са отишли на втори тур, са си пуснали бюлетинката и са казали, ние искаме ти да бъдеш нашия президент. Ти имаш отговорност към тези хора. Няма такъв вод нито за правителство, нито за президент, нито за министър-председател, нито за някой друг. Но това означава институцията да има авторитет. Не можеш да кажеш, не ми е работа и не мога да се занимавам с вътрешна политика. Не можеш да сведеш функциите на институцията до това, което е записано само в Конституцията. Той там не се случва. Примерно, президента Плевнелиев отказва да свика консултативен съвет за национална сигурност за бежанците, една безспорно важна и сериозна тема за националната сигурност, защото го бил свикал преди 2 години. 2014. Това сериозно ли? Когато този проблем се решава външно-политически и той трябва да е активен, за да може да решим да намалим натиска към България, не да се чудим къде да разместиме и да сложим бежанците, той отсъства от тази. Но има и вътрешно-политически теми. Кое е най-важно за България? Кое притеснява българите всеки ден? И мен ме притеснява това, че 15% от децата отпадат от училище. Притесняваме това, че половината от безработните са и неграмотни. Притесняваме това, че има деца, които свършват гимназия, после свършват и едно и второ висше образование и стават на по 25-6 години и нямат един ден трудов стаж. Притесняваме това, че 11% от работещите ни в България са работещи бедни. С доходите си не могат да се издържат семейството.
Притесняваме това, че бедността си има имена в България. Тя не е общ проблем, не е така някъде из облаците. Бедни са възрастните хора и то самотните възрастни най-много, младите семейства с деца, особено с малки деца и безработните. Ще кажете, какво общо има президента с тази работа? Ами има. Защото това е проблем на обществото. И той не може да седи удобно в кабинета си и да казва, еми ще от срещната сграда, там е правителството, разберете се с тях. Защо? Защото правителството, два пъти съм бил член на правителство, имам известен опит там, започва с голяма кошница. Ние ще променим 1000 неща. От изборите парламентарните се излиза с едни големи обещания. Година, година и половина, две години затихва активността. Почва правителството да мисли за местни избори, за парламентарни избори следващи, за нещо друго, за партийни сметки. Кой е този, който ще постави въпросите трайно? До кога ние в България всеки, който дойде на власт, от него ще започва да изгрява слънцето? Защото така се случва, за съжаление, ние позволяваме избирателите така да стават кампанията. Не защото някой е много добър печели, ами защото предишния хората им е умръзнал и казват, абе, то да си ходи да дойде друг. Е, добре, идва друг. И той започва да мисли сега какво ще направи. Много бързо се отказва от обещанията си. Намира си извинения, ама аз сега съм в коалиция, ама аз съм в нещо друго. И ще има коалиция очевидно дълго време още в България. Фигурата на президента и институцията на президента е тази, която трябва да поставя въпросите, да търси решение и да настоява при промените и в правителствата да остава фокуса върху важни проблеми. Защото в България не трябва да имаме конфликт, война между институциите. И аз съм против това, някои, които казват, да, и аз смятам, че ГЕРБ с малка подкрепа и в парламента, и в общинските съвети, около една трета, и от съветниците, и от депутатите са на ГЕРБ. Има цялата власт. Не е добре това нещо. Но не може следващия президент да бъде избран с целта да свали правителството. Независимо дали му харесва или не му харесва. Един президент работи с много правителства. Между другото, с колкото по-добър е, с толкова по-малко работи. Ако ситуацията не е добра, той назначава и служебни правителства. Имаме предсрочни избори. Но това се решава не в президентския кабинет, това се решава в Народното събрание. Там се решава кой ще бъде на власт, кой ще слиза, кой ще се качва и от гласа на хората. Така че президентът трябва да работи с всички и да търси сътрудничеството между институциите. Без обаче да си мълчи. На мен основната ми критика и претенция към сегашната президентска институция е, че президента си мълчи, за да не нервира министър-председателя. И като гледам сутринта така наречения дебат по телевизията, все повече се убеждавам, че същата е целта за госпожа Цачева. Тя беше толкова обрана и свита и се чудеше как да не излезе една дума да не каже от себе си. Защото ще вземе да каже нещо, където на някого не му харесва. Не ни трябва безличен президент. Не ни трябва и президент, който сега да се учи кой е това. Когато и тук имам един спор задочен с господин Радев, защото той бяга от дебати. Има покани и чрез телевизии, и директни писма писах, и до него, и до госпожа Цачева, и до господин Каракачанов. Няма такива. Чест прави на Трайчо Трайков, че се яви, съгласи се една сутрин да бъдем двамата с него. Онзи ден. Другите бягат. Та водим един задочен спор ние с господин Радев. Той казва на негова среща, така както ние сме се събрали тук, какво ми да справя, че политиката била професионална работа? Аз като военен имам по-широк хоризонт. Къде са, коя академия са завършили тези политици? Те са учили политика, цитирам, зад пердетата в министерствата и по коридорите. Добре, бе, ти искаш да станеш политик. Уважавай професията. Приеми, че това е професионална работа, така както работата на военния, на лекаря, на инженера, на всеки един, който професионално си върши работата. Не казвам, че тя е затворена професия. Добре, кажи, аз ще се науча, ще се опитам, ще потърся най-доброто, ще го взема. Но ти да казваш, бе, кое е това нещо? Какви са тези хора? Там за нищо не стават. И най-важното ти качество да е, че си различен. Ми аз като гледам вчера мача на Лудогорец, викам, ако влезе, аз ще вкарам 6 гола на Арсенал. Ама не ме пускат. И справо не ме пускат.
Защото ще ни вкарат най-шеса 60. Има си хора, които са професионални за съответната дейност. Мястото на президента не е място за обучение. Това е най-високата политическа длъжност. И политическа, казвам в добрия смисъл. Аз знам мнението по принцип шилещо се в България за политиците. Само, че колкото повече ги подценяваме и казваме, всеки, който иска да се пробва на това нещо, толкова повече той се пробва на наш гръб. Така че за мен дебата сериозни трябва да бъде за различните визии. Ето това, примерно тази сутрин не го видях. Те бяха любезни, внимаваха да не се засегнат, да не се... някой да не каже крива дума на друг. Подкрепяха се, благодареха си. Добрият тон е задължителен. Само, че това не значи, че ти не трябва на такъв дебат да извадиш един да каже това е моето виждане, другия да каже моето пък е различно и то е това. Айде сега сравнете. Това очаквам аз от дебатите. Не се оплаквам, че ги няма вече, защото очевидно, че не искат. Аз съм сигурен, че хората си направят изборите за този, който бягаш. Има няколко един-два дебата общо с 5-6 души заедно в студиото. Ясно ви е колко време и възможност ще има на всеки да си изложи мислите. Но така са решили, така правят. Сигурен съм, че е за сметка на останалите опоненти. Но тук ние говорим за съдържанието на институциите. За това кой може да се справи с нея. Пак ще дам този пример, защото е показателен. На работа да тръгнете. Всеки един работодател иска биографията и опита на съответния човек и го вика на интервю. Да го види какво мисли. Имам една новина за вас. За президент не се иска такова нещо. Президент се става по-лесно. Трябва да си минал 40 години. Точка. И затова цялата кампания има някакви неща, които на мен ми е неудобно. Има човек с 8 годишна присъда, който иска да ми стане държавен глава. Има ясновидка, сигурно много разумна жена, която и каза и от звездите, че сега е момента и тя иска да стане държавен глава. Има едни шоумени, които сигурно са много забавни. На мен са ми много забавни да ги гледам. Само, че не искам те да ми бъдат държавен глава. Има едни позабравени политици, които сега се появиха след няколко години забрава и те искат да са държавен глава. И хората си казват, абе вижте там менажерия сега, тук всеки е тръгнал за държавен глава. Няма изискване, това е 40 години, всеки голяма част от нас, тук, които сме в тази зала, спокойно и според мен е доста по-убедително от някои от участниците може да претендира. И затова хората и избирателите трябва да си сложат някакъв критерий. Днеска слушам ДПС. Ние ще подкрепим обединителя. И тъмън се заслушах кой е обединителя, че го търся и аз в държавата. Пламен Орешарски. Не е това обединителя. Казвам, говоря по принцип. Аз се познавам с Пламен Орешарски, имам прекрасни отношения, сигурно от 20 години. Малко по-малко. Той е един перфектен икономист, любим на студентите си, беше много добър финансов министър в кабинета, в който аз бях външен министър. Но това му беше най-неуспешният период от живота, тази мъчителна година и половина, когато той беше премиер, а разни феи, видими и невидими, му даваха съвети какво да направи и кой да назначи. Тогава се раздели нацията, не се обедини. Така че тогава, когато говорим за институция, и тук говоря с имена, защото според мен е дошло време да говорим с имена, на този етап най-малкото от кампанията, когато говорим за важна институция на държавен глава, трябва да гледаме някакси по-сериозно. Не за това да си преброиме гласовете, да се припомниме на хората, че ни имаше, да получим 15 минути телевизионно време или нещо подобно. За мен държавният глава е професионална длъжност. Човек, който е назначен, избран по-скоро на тази длъжност, но той е там, за да свърши определена работа. И в момента, в който си тръгне, да има какво да каже и да каже, ето аз за това бях избран и това са нещата, които аз съм свършил. Това поне е моето разбиране. Разбира се, то може да не е единствено. Аз не твърдя, че знам нещата от висши инстанции. Имам опит, да. Работил съм и имах привилегията, бих казал, да работя на различни позиции и навсякъде работих за държавата си. Бях поканен от президента Първанов и му бях съветник по икономическите въпроси в продължение на близо 3 години.
Бил съм депутат на Народното събрание, бил съм в Европейския парламент, бил съм министър на външните работи, министър на труда и социалната политика. На всяко едно място съм се опитвал да променям нещата. Да ги направя така, че да са по-добре. Не съм тук за да давам отчет, разбира се, някой, ако се интересува, съм готов да го направя, но за мен на политическите позиции трябва да се променят нещата, трябва да се променят правилата. Ако всеки започне да прави това нещо, тогава ще видим ефект от политиката. Всички институции, когато заработят. Дано това нещо да се случи. Това е така, мечтата ми и виждането ми за президент и за президентска институция. Това е самочувствието ми, че познавам и институциите, и тяхните отношения, и тяхните възможности, и много от нашите партньори външнополитически. В тази политическа битка участваме много хора. Аз съм благодарен на 7-те партии, които застанаха зад моята и на професор Халачев кандидатура. Ние сме различни, ние сме били конкуренти и на местни избори, и на парламентарни избори. Само че имаме общо разбиране как трябва да изглежда тази важна институция. Благодарен съм на професор Халачев, който е кандидат за вице-президент, че прие предизвикателството заедно да се бори. Той, за съжаление, не е тук, ние сме по различни пътечки с него, за да успеем на повече места да отидем. Професор Халачев е единственият от всички кандидати за президенти и вице-президенти на тези избори, истински представител на сферата на образованието, духа на българската култура. Доскоро беше ректор на НАТФИС. Прекрасни български артисти са завършили учебното заведение от 20 години, повече преподава там, бил е на различни постове в академията. Но той самия е познат, може би, повече по света, но и в България, кинаджи. Той е документалист, има над 100 филма. Голяма част от тях са свързани с патриотични теми, с теми, които ни действително повдигат националното самочувствие и го представят по света по начин, по който България трябва да бъде представена. Няма друг в тази цялата кампания като професор Халачев. И аз знам, че с него заедно, с всички, които работим в кампанията, сме създали един достатъчно силен, амбициозен, но с основание амбициозен екип, в който знаем какво може да се случи и как може да се случи. Оттам нататък сме във вашите ръце. И това е хубаво. Най-хубавото на изборите е, че някой не назначава президента. Президента го избират българските граждани. На това място не сяда нито партия, нито инициативен комитет. Сяда този човек, който български избирател казва, ето това е моя кандидат и аз от него искам след това да ми даде резултатите. Убеден съм и винаги съм вярвал от всички години, които се занимавам с политика и успешни, повечето са били такива и неуспешни избори, на които съм се явявал, за съжаление са много малко, включително последните преди 5 години, когато с много малко беше разликата и за мен резултатът беше далече над очакванията, които тръгнахме в началото. Но съм убеден, че най-разумният в България е колективният разум на българския избирател. Тогава обаче, когато не си седи вкъщи и не чака някой друг да излезе и да гласува, а тогава, когато излезе, си пусне гласа. Затова, уважаеми госпожи и господа, разчитаме на вас, заедно с професор Халачев и всички ние, които сме в тази кампания, и бъдете уверени, че както до сега сме го правили, поне няма неприятни изненади. Винаги сме били и професор Халачев, и аз пред хората. Не се притеснявам да се явя за пореден път на избори пред хора, с които съм се явявал преди това, защото има какво да кажа и не съм разочаровал никого, надявам се, или поне не съм видял такова силно разочарование, и защото ни крепи тази надежда, че в България може да живеем много по-добре. Благодаря ви. Благодарим много и ние, господин Калфин. Думата има Любодилов син, почетен председател на Гергьовден, да ни каже колко успешен ще бъде президента Калфин. Не може след президента да говоря по протокол.
Но взимам думата не за друга, защото знам, че никой от вас няма да зададе въпрос преди да попита, що ми е синя брадата. А предполагам, че ще имате много важни въпроси към Ивайло и към президента Първанов, разбира се, и към всички останали. Синия, защото губих един бас, хванахме се на бас с господин Калфин, че аз настоявах, че все пак опонентите ще издигнат поне един кандидат за президент, който е разпознаваем отвъд кулата и калотино. Загубих. Уеди се си. Мита за синята брада няма нищо общо. Искам да ви кажа, че Гергьовден, макар да идва от, айде да продължа тази метафора, от синия спектър на политическия живот, не от червения или розовия, наистина срещнахме и в АБВ, и в лицето на Ивайло Калфин, на професор Халачев, много повече пресечни точки, отколкото разделителни. И в крайна сметка това е и функцията на един президент да събира, дори противоположности, да ги балансира, да ги опитва, да се опитва да ги накара да работят в една посока. Това е изключително качество на Ивайло, което да е проявявал на всички места, където е бил. И понеже не върви той да си го каже, само аз да го кажа. Много са хубави тия дни, които се случват днес, макар и тревожни, макар и заплашителни, защото много се вижда кой е кой е. Само ще ви припомня, ако сте забравили как АБВ напусна властта, в един ден, без тръщане на врати, без истерии, без тежки клетви, без да обидат някого, просто казах, господа, вече не орем една и съща нива или поне не в една и съща посока, довиждане. И свидетели сте пък моите бивши коалиционни и до сега и приятели лични, този невероятен панер с реформаторския блок, който се повторя тази метафора, е толкова реформаторски блок, колкото морското свинче е морско и свинче. Тоест нито е реформаторски, нито е блок. Не искам да ги обиждам, просто искам да им кажа, вземете пример как се прави. Защото Ивайло има безспорни професионални качества и вън от съмнение най-подготвения да вземе поста президент на Република България, точно в този важен момент. Но той има едно качество, което много липсва. И не вървеше сам да си го каже. Той има характер. Поне два пъти са моите, за мен известните ми случаи, в които той е жертвал удобна партийна кариера, за да отстоява някакви неща, в които сам вярва и смята, че е правил. Малцина от вас знаят, че той дори от президента Първанов е бягал. И го е напускал, когато нещо не са били на един същи възглед. И аз затова смятам, че това е изключително важно качество за българския президент, особено в края на последния мандат на нашия президент, досегашен, с цялото уважение към него, който вероятно има много други качества, но не му достигаше характер през цялото време. Това само исках да кажа, с което мисля, че е редно да говорите вие, защото на вас разчитаме. Много важно. Може би заради близкото ми родство с Слави Трифонов. Ние тук на тази маса представляваме единствената парламентарно регистрирана коалиция, която работи пряко за референдума. Искам да ви кажа, че тя се казва по същия начин. Калфин президент, макар и да е регистрирана по друг ред, като в ЦИК, за да подкрепя референдума. Искам да ви призова наистина да гласувате, защото този референдум, независимо дали харесвате песните на Слави или не, или предаването му, независимо дали дори одобрявате трите въпроса, примерно ние имаме доста резерви към някои от тях, макар да призоваваме да се гласува с да и за трите, този референдум е един идеален начин да бъде наритан кошера на българското политическо статукво в момента. Нещо повече. Не само да бъде наритан кошера, ами да бъде подтигнат политически елит на страната да тръгне към промени, които са изключително важни и необходими. Да тръгне към, аз позволявам да мечтая, към последното в историята на България Велико народно събрание, което направи сериозни промени в Конституцията. Кои да са те точно е въпрос на дълъг дебат, който ще започне. Но видим вън от съмнение, че без конституционни промени сериозни, нито ще се работи правосъдната ни система, както искаме, нито политическият ни живот ще бъде по-подреден и по-отчетлив и по-ясен, по-мажоритарен, както всички ние искаме. Така че този референдум е изключително важен. Дори хора, с които не мислят като нас или като вас за президентския ви избор, просто казват, добре, гласувай за който искаш президент, но моля те, не забравяй да си поискаш другата бюлетина и я пусни. Няма значение дали е за или против въпросите на Слави. Чудесно би било да мине
необходимата граница вота на българите, защото той ще даде огромен урок на политическия елит, който направи всичко възможно референдумите да не са ефективни. Тук Ивайло следи много по-добре темата и ще кажа точно в къде един единствен общински референдум успя до този момент. Всички други се провалиха. Горна Мания, точно така. А пък, ако това успеем да го направим заедно, това ще е огромен пробив, повярвам. Огромен пробив. Благодаря ви. Думата има Владимир Ников, партия на Зелените. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, добър вечер и от мен. За мен е огромна чест да съм тук сред вас и да приветстваме бъдещият президент на България, господин Ивайло Калфин. На 6 ноември ни очакват едни избори, които са от изключителна важност за развитието на страната ни. Едни избори, които могат да дадат новото начало с нов морал и ценности. Вие виждате пъстрата палитра от 21 кандидат-президентски двойки. Всеки с различните си идеи и виждания. Някои участват само заради спорта, някои заради шоуто, някои участват за да размиват вота на избирателите. Аз ви уверявам, че ние от коалиция Калфин президент участваме да спечелим тези избори. За да възвърнем доверието в президентската институция и на национално, и на международно ниво. Господин Калфин е всепризнат и в България, и в чужбина, и едва ли има човек, който може да каже нещо срещу него. Защото той твърдо отстоява позициите си, има мнение и знае как да управлява страната. Той два пъти беше министър в две различни министерства и то успешен евродепутат, съветник на господин Георги Първанов в президентството. Неговите професионални качества и биография няма как да се видят в нито един друг кандидат. Аз не искам да ви убеждавам да гласувате за господин Калфин, защото вие сте достатъчно интелигентни, разумни хора, както и всички останали български избиратели, сами да направят преценката кой и как трябва да изглежда следващият президент на България. Аз ви призовавам единствено да забравите партийни пристрастия, защото тук избираме президент чисто мажоритарно. Да видите всеки един от кандидатите какво ви предлага. Каква е визията му за развитието на страната. Аз съм убеден, че няма как да не изберете господин Ивайло Калфин за следващия държавен глава. Защото аз ще ви кажа, че аз не искам държавния ни глава, президента, да бъде назначен. Аз не искам държавния ни глава да се случи 5 години какво е това президентство. Не искам той да е марионетка и да прекланя глава в разрез с националните интереси на страната ни. Искам президент, който е твърд и с воля за промяна. Президент, който да може да казва не, когато се ощетява държавата. На 6 ноември и разбира се след това на балотажа, вие ще изберете президента на страната. Вие ще дадете насоката, в която да се развива страната ни, бъдещето ни, бъдещето на децата. За мен лично мога да ви кажа, че аз ще гласувам с номер 15 за господин Ивайло Калфин и за професор Любомир Халачев. Благодаря. Благодаря. Думата има президента Георги Първанов. Заповядайте. Добър вечер и от мен. Уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели, е приятно да се прави кампания, изборна кампания в Благоевград. Помня предишната кампания, беше препълнена залата, имаше много емоция. Радвам се, че сега тук различни поколения, повече млади хора, без да се засягаме ние наборите от по-възрастното поколение и с много съдържание. Всъщност, това е смисъла на кампанията. Но
Взема повод от изказването на Владо Николов да разкаже нещо, което е по-различно, не е свързано с кампанията. Спомнихме си преди броени минути с него, че преди десетина години бяхме направили един отбор по футбол. Той беше вратар. Други отбор имаше капитан, познайте кой е. Бойко Борисов. Нашият отбор спечели с 6 на 5. Владо спаси Дуспа. Мисля, че в този матч резултатът може да бъде по-убедителен дори в наша полза. Защото сме един добър тим. Защото сме един отбор, в който сме с Гергьовден, с който сме доказахме вече, че сме една кръвна група с зелените, които сега наистина работим перфектно с досегашната ни коалиция от либерали, лейбористи, Фаго, Горд, да не изброявам всички. Наистина симпатична коалиция. Взема повод от думите на господин Калфин за президентските правомощия. Днес тази тема беше важна. Сутрешния дебат. И кандидата господин Радев започна с една фраза, която съм произнасял десетки, стотици пъти. За това, че президентът не е главен церемониал майстор на държавата. Не се засегнах, че не е цитирал, но добре е научил фразата. Трябва обаче да се бъркне по-дълбоко и да се анализира. За какво става дума? Този дебат е важен, защото месеци, години наред Бойко Борисов прави едни нихилистични внушения по отношение на президентската институция. Примерно, сега вие ще ме понижавате ли, че ще ме правите от премиер президент? И други подобни, да не ги цитирам. Уважаеми сънародници, скъпи избиратели и граждани, президентът разполага с влияние. Това влияние е повече от властта на правомощията. Президентът може да решава и вътрешни, и международни въпроси по-добре от всеки друг. За какво става дума? Ще дам няколко примера с извинения, свързани с моята дейност като държавен глава. Тройният енергиен шлем. Проекти за милиарди, може би 15 милиарда инвестиции, договорени на президентско ниво. Така както договорихме подобен проект с президента на Азербайджан. И много други подобни неща. Кой, ако не държавният глава? След това идват министрите, поемат щафетата, след това идва бизнеса, реализира проектите. Но президентът е важен в този смисъл. Да видим във вътрешен план, дали пък там президентът не е толкова слаб. Господин Калфин намекна, аз ще развия тази тема. Има една гордост на настоящия президент. Господин Плевнелиев, как той направил две служебни правителства. Държавният глава трябва да има във вътрешния си джоб списък, варианти на служебно правителство. Но той трябва да даде всичко от себе си, за да не се случи това. Така аз съм работил. Вярвам, че така ще го направи и Ивайло Калфин. Ще успее да овладее различията, противоречията, да обере луфтовете, да консолидира политическата класа. А не да подплажда огъня с тезите, едните са красиви, а пък другите са втора ръка. Ми дайте да видим социалната проблематика. Спомних си, докато слушах изложенията, в разгара на учителската стачка преди доста десетина години, аз бях Благоевград и ме посрещнаха пред едно училище, не, може би пред университета, но бяха учители, голяма група учители, може би стотина души.
С плакати и с ясното искане. Тяхното послание беше: господин президент, поемете инициативата да решим проблемите, да се върнем в училищата, но с вдигнати глави. На територията на президентската институция, в продължение на дни, на седмици, събрахме синдикати, министри и проблемите бяха решени. С повишени доходи за учителите, с ясна програма за развитието на образованието. Тоест, президентът би могъл да бъде важен социален посредник. Посредник при решаването на тежки проблеми и социални конфликти. Така че не вярвайте на тези внушения. Те целят да намалят активността на изборите. Да си кажат хората, както го е казал младежа в Петрич, тази институция няма значение. За какво да се хабе? Тази институция има значение и от тук нататъка с оглед на вътрешно-политическото развитие. Президентът може и ще бъде важен коректив на изпълнителната власт и на парламента. Но аз продължавам, тъй като един човек, който не ме цитира, но ме повтаря, казва това. Другото обаче е казаното от Ивайло Калфин. Тогава, когато е необходимо, президента трябва да може да поеме своята отговорност, включително и за непопулярни мерки на правителството. Каквото и да е правителството, която и политическа сила да го е формулирала. В това е майстор Лъка. В това е мъжкото, държавническото поведение, в което не се съмнявам, когато става дума за Ивайло Калфин. Сега, аз обикалям, сигурно виждате от медиите и сигурно знаете, че аз съм общо взето пътуващ политик. Оня ден бях в Дългопол. Това е по диагонала на другия край. Но навсякъде, включително и сега преди броени минути, преди да влезем в залата, с Владо Лезов вървим и ни настига младеж, който облечен свободно, спортно, който каза буквално: ще гласувам за Ивайло Калфин, защото той става. Често пъти не водим и дискусия. Ако се разговорим, ще си обясним защо точно единия и другия смятаме, че става. Но това е ключовата фраза, която повтаря мнозина. Особено активната част от населението. Особено тези, които не са част от твърдото ядро. На едната или на другата партия. Ивайло Калфин става. Става, защото е блестящ дипломат. Несравним в това отношение. Най-добрият евродепутат. И това не е нашето мнение. Това е европейската оценка. Аз бих поставил Ивайло Калфин единствено до Ирина Гопова. Това са двамата настоящи от нашето съвреме български дипломати, които представят лицето на България по света. Докато другите пречат, създават проблеми в тела. Ивайло Калфин е дипломат, който не е паркетен дипломат. Той е дипломат, който решава проблеми. Тези дни ми се налага много да говоря. От налагането на кирилицата в изписването на еврото, на европейската валута, Ивайло Калфин го направи пред очите ми в Брюксел. В тежки спорове с министри, с премиери, през спасяването на медиците в Ливия до същия този троен енергиен шлем. Разговорите сме ги водили аз и Путин, Калфин и Лавров. Решават проблеми. Затова на нас ни нужен и президент, който може да решава проблеми. Президент, който да може да икономизира нашата дипломация. Това е ключова тема и послание от съвместната ни работа. Няма страна по света, където да сме били и да не водим
един отбор от бизнесмени. 15-20 бизнесмени, не ние сме ги избирали. Избира ги Стопанската камера или Търговско-промишлената палата. И винаги ние създаваме доверието, защото когато президента застане до бизнеса, от другата страна доверието го има, създава се климата, нещата тръгват. Мисля, че тези неща са особено важни. Няма да изброявам другите качества на господин Калфин, доказани в управлението. Като човек на икономиката, като един блестящ финансист също така, като може би най-добрият социален министър в новата историята на прехода. За това също си струва да поговорим, но това е предпоставка за активен социален ангажимент на президента, защото държа на тази постановка. Нека да не го наричаме социален президент. Та по-скоро опонентите ми го измислиха. Но не може да се мине без социалния ангажимент на президента. И за да може това да се случи, той трябва да е подготвен, за да вземе информираното решение. И най-сетне, но смятам особено важно по значение. Познавам господин Калфин малко повече от 20 години. Впрочем, това е време наистина, в което той се е развивал, работил пред учителя. За тези 20 години аз не знам, включително в тази кампания, едно петно да има върху неговата политическа биография. Твърдя, че той е единица мярка, когато става дума за почтеност в българската политика. Той е човек свестен, а българският президент трябва да бъде и такъв. И заради това смятам, че на 6 ноември ние трябва да гласуваме с бюлетина, т.е. с номер 15 в общата бюлетина. И съвсем накрая наистина. Защото върват всякакви спекулации на социологическия фронт. Не мога да не припомня 2001 година, скъпи приятели. Аз от тогава имам спор за социологията. 3 месеца преди изборите 2001 година на мен ми даваха 9 на 47. Застояно 47. 2 дни преди изборите аз бях на почетното 4-то място. Още си пазя високо тиражен вестник вкъщи с първата му страница. Казах го преди малко и в Гоце Делчев. По тази логика аз не просто трябваше да се откажа, аз трябваше да се гръмна. Но останах в матча, както използвам спортната терминология. И след 2 дни аз бях на първо място с 4% разлика пред Петър Стоянов, въпреки усилията на Любо Дилов, който беше в другия щаб. Но сега двамата сме заедно, мнозина сме заедно, които можем, знаем как да правим изборите и затова ще спечелим. Благодаря ви. Скъпи приятели, сега думата е ваша за няколко въпроса към следващия президент. Заповядайте на момичетата с микрофоните. Тук са. Кой? Не виждам много добре от осветлението. Въпроси, моля. Поред, добре, запомни ви. Заповядайте, дайте на... Чуваме си. Здравейте, господин Калфин. Здравейте. Преди да задам въпроса си към вас, искам ли да ви пожелая успех на предстоящите избори. Но като гледам дългата листа и късите конкуренти, не се съмнявам в него. Благодаря ви. Господин Калфин, аз и днеска ви казах, че това е много интересно.
В България нивото на корупция по всички тази на властта е едно от най-високите в Европа. Икономиката се задъхва от липса на реална конкуренция и от борбата на олигархични кръгове, желанието да придобиват, контролират не само печеливши български предприятия, а и цели отрасли от тази икономика. Съдебната ни система от много години е изпаднала в неконтролируема летаргия. Земята ни пусте, селското ни стопанство е в клинична смърт. Проблемите в здравеопазването, батака в образователната система и отрицателния прираз само допълват тъжната ни родна картина. Заедно с моите хора, които намериха препитание по широкия свят, ни напуснаха и ценностите, които стотици години са съхранявали българския род. Само грижа и апатия виждам в моите съграждани. Господин Калф, вие на тази държава ли искате да бъдете президент? Вижте, това е нашата държава. Познавам много българи, които... Аз съм живял в чужбина. Знам много българи, които живеят в чужбина. Там им е работата, там им е заплатата. Там им се раждат децата, за съжаление, много често. Обаче тяхната държава се остава България и нашата родина. Каквото и да се случва с нея. И затова аз не на такава държава, с корупция, с кръгове олигархични, с статистиката, която вчера излезе от Централната банка, че за една година, за последната година са намаляли с една трета инвестициите в България. С икономика, която се върти само около обществените поръчки и европейските пари. Да, това са фактите в България. Но ние всички трябва да ги променим. Как ще ги променим? Като всеки върши това, което би могъл да свърши в тази посока. Когато човекът работи честно, тогава когато всички участваме и от нас зависи, от вас зависи кой ще бъде избран, защото всяка една машина за избори, каквато са изградили ГЕРБ в момента, не може да се справи с масовото гласуване. Тогава, когато хората си ядосат и когато излязат да гласуват, не може да ги спре никой. Това е в ваши ръце, в наши ръце. Така че да, аз искам да бъда президент и аз съм готов да бъда президент, за да променя на държавата. Не за да получа заплата в нея. Се задават въпроси, които носят известността, те позволяват първо повече информация. Длъжен съм да припомня, уважаеми госпожи и господа, че номинациите за президент от страна на АБВ и коалицията бяха за двама души. С известна нескромност да кажа за Георги Първанов и Вяло Калфин. Далеч преди да влезе в преговорите, АБВ издигна тези двама души за свои кандидати. И аз твърдя, че Вяло Калфин наистина беше най-доброто, което може и е най-доброто, което може да предложи. Влязахме в преговори, защото искахме да има единна левица и център. Подчертавам, това.
Единна опозиция срещу ГЕРБ. Участвахме възможно най-коректно, отворено в тези разговори. От другата страна, опозитано ни се отговори с едно агресивно отношение. Първата дума, публично, на госпожа Нинова беше: водим преговори, ама вие изтегляте Първанов и Калфин. Така ли беше? Така беше. Не се прави така. Значи ние така иначе се изтегляме. И щяхме да го направим в името на успешния преговорен процес, но това се прави в преговорите, не като предварително условие. Трябва да не говоря дипломатически въпроси пред лицето на господин Калфин, на Палестина и Израел, уважаеми госпожи и господа, сядат без предварителни условия. А ние тук в лявото почваме с такива условия. Както де, почнаха преговорите. И ние едностранно изтеглихме нашите две кандидатури, само мир да е. Да има една лява кандидатура. Господин Радев наистина беше единствената компромисна фигура. Имаше и други компромиси, които ние направихме. Не искам тук да ги изреждам. И се договорихме. Стиснахме си ръцете пред камерите. Разделихме се за 3 дни да съберем сили, за да тръгне кампанията. Да разкажа, ако някой са ме чули, ще ме извинете, понеже ме интереса. Усещам аз, че през тези 3 дни витае някаква неяснота във въздуха от страна на позитана. Пише SMS на госпожа Нинова. Какво правим? Каква е програмата за седмицата? Спокойно, утре се договаряме и тръгваме. Това е вечерта преди денят Хикс. Продължавам, не че съм туманен, верни, но да имам известни съмнения. Дигам телефона на господин Радев. Господин генерал, някакви проблеми имате? Не, господин президент, всичко е точно. Утре в 2 часа се събираме и продължаваме. В 2 часа научаваме от медиите, че от Позитано едностранно са прекратили преговорите. Понеже сме тук в Пиринския край, вие знаете най-добре какво означава постановката съюзници-разбойници. Има такава песен. Наистина, по-тичко става. И аз избягвам обаче този въпрос да го коментирам, както виждате във своите слова, само ако възникне такъв въпрос. Кампания чрез единна левоцентристска коалиция, тогава ние отидахме към другия вариант. Силна кампания чрез силен кандидат за президент. Това е въпросът. Защо не стана тройния член? Ни трябва да питате премиерите на 6 правителства поред. От Сергей Станишев на тройната коалиция, който не направи необходимото, за да станат тези проекти необратими. През двете правителства на Бойко Борисов, пред две служебни правителства, през това на Орешарски, всяко правителство даваше своя принос в кавички за провала на тези 3 значими енергийни проекти. Аз твърдя и съм готов да споря, може би в друга среда, друг път, че никой не е договарял по-значим инвестиционен проект, пакет от проекти в тези 25 години български преход. Добре, ако не им харесва този енергиен проект, ми да измислят нещо друго. Само че да е също така мащабно силно. Става дума, вижте, това е наистина сериозна дискусия. АЕЦ Белене
е изключително необходима по няколко причини. Първо, заради енергийната сигурност, дългосрочната енергийна сигурност. Второ, защото става дума за едно високо технологично производство. Ако ние искаме да сме модерна нация, ние трябва да се хванем точно с нещо подобно, което да дърпа българската икономика. Това е локомотива. Ами Южен поток. Две тръби, от които печелим всяка година по 500 милиона, само от това, че тече някакъв газ. Само, че същите тези правителства, и няма да споря кой е по-виновен, подариха големия член на Ердоган. Ердоган, аз се присъединявам към това, което каза господин Калфин, не се посвели. Въпреки, че човека има много високо самочувствие и би казал заслужено. Той си е лидер. Отиде, поклони се в Санкт-Петербург и получи и турски поток, и получи благословията и договор за наистина мащабна ядрена централа в Турция с руски реактори. Четири пъти по-мощна от Белене. Значи там може, тук не може. И наистина на тези избори нека да гласуваме и като търсене на отговорност за онези, които са провалили проекта, и ако прецените като оценка за онези, които сме го договаряли. И накрая, за втория тур. Надявам се на втория тур да получим мощна подкрепа за нашия кандидат Ивайло Калфин. Нещо повече. Това е азбучен отговор. Аз не ви изненадвам с него. Но пак взема повод от сутрешния дебат. Там прозвуча една такава постановка, тъй като ги питаха дамата. Е, вие сега на кои партии ще разчитате? И кандидатът, господин Радев, каза буквално, аз на партийните ръководства не разчитам, аз ще се обърна към избирателите. Само, че той показва високомерие към партиите, след като отишъл и се е поклонил на партията. С главно първо. Отиде на Позитано, потърси подкрепа, прие предизборната платформа, изработена и приета от Националния съвет. Що за двоен стандарт? Това не е неговата постановка. Това е същата тази левосектантска политика, който учил история и си спомни историята на БКП от 20-те години. Ние ще работим с избирателите против тогава са казали фашизираните ръководства на социал-демократи и земеделци. Ние живеем в 21 век. Да търсиш подкрепата на избирателите, на масата, против партийните ръководства, това пък дали е демократично. И ако ние ще сменяме един авторитарен режим с друг, не благодаря. За бедността. Аз обаче се срещам за още един така болен проблем. Пенсионната система. Един път като осигурено лице, защото аз съм абонат на тази система, втори път като човек, който го работи. Аз усещам недоволство от гражданите. Ако може малко да ни разясните. Ще ви кажа. И се радвам, че млад човек пита за пенсионната система.
Защото пенсионната система е свързана с осигуровки. Това е осигурителна система. Аз се опитвах година и половина да направим ясно разграничение между това какво човек плаща като осигуровки докато работи и съм насърчавал всеки го да си плаща осигуровките, защото идва един момент, в който той се ги получава, това са като спестовна книжка. И другото, което е социална система, което зависи от данъците. Пенсиите в България са много несправедливи. Но това не стига да го констатираш и да кажеш, то е така. Защото за това нещо си има причини. Ще ви дам пример. Ако един учител или учителка се е пенсионирал примерно 95-та година, преди 20 години, когато заплатите на учителите са били 200 лева, даже в 96-та-7 не ми се мисли колко бяха заплатите на учителите. Пенсията, която получава този човек, сега е около минималната. Ще взима някъде 140, 50, 60 лева. Ако днес същия този учител с 40 години стаж се пенсионира, ще получава доста по-висока пенсия. Ето това е несправедливостта. Никой не е виновен за това, че се осигурявал цял живот, че си е плащал осигуровките и като излезе в пенсия, понеже тогава са били по-ниски заплатите, човек получава и да са живи и здрави пенсионерите по-дълги години пенсия, той взима ниска пенсия. Как се решава тази несправедливост? Не като се дигат ниските пенсии само. Защото тогава това означава, човек дали се осигурява или не се осигурява, тя държавата плаща. В момента от всеки лев пенсия, 50 стотинки идват от осигурителната система от работещите и 50 стотинки идват помощ от държавата от бюджета. Решението е да се преизчислят към сегашна база. Все едно същия този учител, не 95-та година, а сега се пенсионира с 40 години стаж към сегашните заплати. Да, това ще струва пари. Когато отидох 2014 година при премиера, това беше правено между другото 2008. Когато отидох при премиера 2014 година и му поставих този въпрос и това беше част от ангажимента ми в пенсионната система, той ми каза и с основание, каза, пенсионната система трябва да се затегне, защото от нея има много оттечки. В нея се вкарват пари и излизат през различни, през пясък. Има различни групи, които при различни условия се пенсионират и така нататък, което е нормално и днес остава въпросът е доколко са балансирани. Какво направихме и може би това е едно от малкото неща, които се свършили. Една година от първия ден започнах да работя, докато стигнахме до съгласие с тези, които не можеха да седнат на една маса, синдикати и работодатели. Не защото аз съм магьосник, а защото всички бяха съгласни с това, че пенсионната система във вида, в който е говоря за НОИ, просто ще катастрофира след 3, 4, 5, няма значение колко години, може и 10 да изкара. Ама трудно. Това беше мотива всички да седнат на масата и накрая да се стиснат ръцете. Никъде из Европа не вярват, че работодатели и синдикати, които имат различни идеи, са се стиснали ръцете. И видяхме тази година и следващата година ще бъде още по-добре. Пенсионната система, това са пенсиите на работещите сега, се укрепва. От тук нататък обаче няма аргумент, че изтичат парите в пясък. Това, което трябваше да бъде свършено, е свършено и това, което трябва да се направи, да се преизчислят пенсиите. И тук мога да дам страшно много аргументи, защо има икономически смисъл в това държавата действително да налее повече средства, защото ще и се върна след това обратно като приходи. Така че обяснението не работи в пенсионната система, тя е разкапана, никой в момента не може да го каже и няма да го чуете да го каже. Нито синдикати, нито работодатели, нито някой, който разбира от тази система. Е, поразсърдиха се частните пенсионни фондове малко, ама не много. Само че когато става дума за това те да поемат част от пенсията, тогава те казват, бе, чакайте да набереме повече средства и така нататък. Те имат мястото си. Аз самия казах, че няма да се изтегля парите от частния пенсионен фонд, като се пенсионирам един ден. Но системата беше подредена, така че решението от тук нататък е в тази система, която вече има някакви граници, да се налеят средства. Преди това само едно изречение ще напомня, защото има хора, които се навират. Ти като се пенсионираш, кажеш, вчера един ми пише в Facebook, заради тебе трябва да работя 4 месеца още. Само да напомня, в предишния кодекс за социално осигуряване, под влиянието на господин Дянков, трябваше на година да се увеличава 6 месеца пенсионната възраст. 6. Сега се увеличава 1 или 2. И парламента не го отменяше, забележете.
БСП и ДПС при Орешарски не го отмениха. Те го замразяваха. Казваха декември месец, няма да се прилага това тази разпоредба до година. Днес пак в Петрич ме питаха, абе защо в кодекса пише, че ще се увеличават довишките пенсии, не се увеличават? Заради същото. Защото ти пишеш нещо в закона, после не го отменяш, хората го чакат, обаче ти гласуваш година за година, до година това няма да влияе. Ами ако беше влязло това, ако някой път парламента беше казал, имаш си закон, действай. 6 месеца на година щеше да расте пенсионната възраст. Кой ще го понесе това нещо? Така че работата в пенсионната система беше такава, че аз твърдя, че това е вече една подредена система. В нея трябва да влязат средства. Откъде ще влязат средства също е ясно. И от държавната бюджет, и от по-високи заплати, които да доведат до по-високи доходи в нея. Да не задълбочаваме, защото може да си говорим, аз една година и нещо работих по тая тема основно. Заповядайте. Предлагам последен въпрос и след това заповядайте на втория етаж на скромен коктейл, където ще може да си питате лично и гостите, и кандидат-президента Калфин, за да не отекчаваме така във времето. Заповядайте на коктейл след последния въпрос. Добър вечер. Искам да задам следния въпрос. Инженер Юлий Шикристо, град Благоевград. Значи въпросът ми седне като президентска институция. Нали са сме на темата Благоевград. Запознате ли сте с проблемите на Благоевград и с какво може да помогнете друго, трето, утре, примерно, като останеш? Защото знам, че министър-председател решава нещата, но като президент, той е как му беше вито Петър Стоянов, например, моста за Зелен дол. Нали? Вие като президентска институция може ли нещо да направите? И като дойдете в Благоевград, какво ще беше? Ето, аз направих еди какво си е нещо. Едно време президента водеше дипломатическия корпус, да го се поплави Благоевград с център сега тук отвън. Сега обаче вече не стига. Аз съм водил дипломатическия корпус като външен министър, примерно на Белогръчик. Той не стана с такъв център. Президентът Първанов започна една традиция всяка година да ги събира. И мисля, че беше много полезно. Сега сериозно. Това е част от несериозния, може би, отговор. Вижте, Благоевград има своите проблеми. Аз днес сутринта минах през града, поговорих с доста хора също, които са свързани. Ще остават темите свързани с улици, такса, смет и така нататък, които са проблеми не само на Благоевград, а на цялата страна. Това, което не работи в Благоевград достатъчно добре е администрацията. Тогава, когато искаш да започнеш някакъв бизнес, когато искаш да направиш някакъв проект, когато искаш да направиш някаква инвестиция, има проблем. Има проблем с прекалената намеса на една партия, която особено е управляващата, партията ГЕРБ, в управлението. Аз не мога да приема, че системата, която бях запазил на социалната политика, 8500 души работят в нея. Всеки един депутат се чувства първо задължение да дойде с списък току-що избрав и да каже в моя регион има шеф на бюрото по труда, социални грижи и така нататък. Има ги дава всяка община, не само в областния център. Дойде и мене господин Цветанов. Каза, нашите депутати имат очаквания. Аз му казах, аз не съм кадровик на ГЕРБ, съжалявам. Сигурно всички имат очаквания, но аз няма да правя чистки. Какво ми казаха? Няма да спирам по това нещо. След като напуснах министерството, това разбира се развихрило, трябва да призная, че премиерът Борисов ме защити, когато нещо е добро, трябва да го кажа. Защото същото му го казах, аз няма да съм ваш кадровик тук, на вашите хора, мен ми интересува да работя тази система професионално. След това накараха хора да се запишат в ГЕРБ, за да ги остават на мястото. Е това нормално ли? Това се случва и в Благоевград. Защото ние какво искаме? Искаме да дойде инвеститор, искаме да има работа, искаме доходите да бъдат достатъчно добри, искаме младото семейство да не си търси някъде другаде доходите, а да може да има детска градина, училище, здравно обслужване и спокойно да си гледа детето. Да, такива неща трябва да се случат, включително в Благоевград. Тогава, когато предлагах като министър на труда и социалната политика детските градини от 2 годишни да бъдат безплатни, не си го измислих и не беше популизъм.
Четири пъти влизах при премиера, ме викаше и ме връщаше с тази идея. Сметал съм всичко. Имаме община по община, какви са нуждите, колко са децата, колко могат да влязат, как могат да влязат, къде могат да бъдат настанени. Община по община, чрез сдружението на общините го вземе това нещо. Да, струва средства. Но аз имам доказателства, че срещу това, което ще инвестира държавата, прави го половина Европа, между другото. Това, че децата ще бъдат отглеждани със социална услуга, като не може да дадем детски достатъчно, да им дадем на младите хора социалната услуга, ще имаме много по-спокойни родители, с по-добри доходи, включително на мъжете и жените, защото в България жените получават много по-ниски доходи от мъжете и част от причината е майчинството. И ще имаме един голям проблем за държавата, който се създава, ще имаме решение от падането от училище. Защото 40% от децата, които започват първи клас, не знаят български. Да, не е проблем само на Благоевград, но ако си погледна вкъщи в компютъра, ще ви кажа точно колко места са необходими в Благоевград и колко ще струва това нещо. И аз съм убеден, че това рано или късно ще стане. Защото държавата не има смисъл от него. Това е разход, който се връща. Той не е само разход, той е инвестиция в бъдещето. Това ми е виждането. Сигурно има и специфични проблеми, които може би не всички познават. Но това, което мога да ви гарантирам, защото съм го правил включително и като външен министър, но и като министър на труда и социалната политика, аз непрекъснато пътувах в страната. И се срещах с хората, които работят. Сядах им на бюрото, гледах им едни малки лищчета, не знам тук дали има някой, който работи в системата на социалното подпомагане. Едни лищчета, защото няма хартия, ги късаха една страница на 8. За да могат да напишат лище, защо на едно дете трябва да му се плати протокол това. Не детски, ами да му се даде в натура, защото родителите му ще ги похарчат за друго. И резултата беше, че поне се появи компютърната система и условията за работа се подобриха. Аз поех ангажимент, понеже на една от срещите ме попитаха, един път в месеца работното място на президента да бъде изнесено някъде в страната. Защото това е институция, която, пак казвам, не трябва да седи в един голям кабинет на Дундуков, трябва да е между хората. Така че това ми е отговорът за вас. Благодаря. Господин Първанов би искал да каже само две думи и заповядайте на вторията след това. Благодаря. Скъпи приятели, аз ще завърша с разказ една случка, кой както иска да възприеме от шеговитата или от сериозната страна. Онзи ден в Павликени нашия местен координатор разказа следното. На евроизборите, на които сме участвали заедно всички, на една подобна среща в края, почти по аналогичен начин, става един човек, пак ще кажа от нашето поколение, малко по-възрастен, ма така настойчиво вдига ръка и пита: вие ще върнете ли автобуса в 6 часа? Нашите се опитват нещо да му отговорят, пак така академично, завъртяно, и минава годината, на другата година са парламентарните избори. Нашите хора отиват пак в същото село, агитират, говорят за парламента, за правителството. Приключва срещата, нашия човек дига ръка настойчиво зад: а вие кога ще върнете автобуса в 6 часа? Защо ви разказвам това, скъпи приятели? Като президент Ивайло Калфин може би няма да може да върне автобуса в 6 часа. Но ако не изберем Ивайло Калфин, има опасност държавата да изпусне последния влак. Благодаря ви.